Здравейте хора, аз съм Нина, добре дошли обратно в моя канал. Това е Теодор. Здравейте. Теодор вече също има и в канал. Ето тук. И линка ще е долу в описанието за неговия канал, ако искате да го посетите. В днешното видео ще правим предизвикателство, което се казва Познай песента, като един от нашите са слушалки. Ще стана към песента, другия ще трябва да познае коя е песента. Добре, кой е първи? Камък, да. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Добре, значи ти си първи. Добре, първата ще е лесна. Е, тази първата да ти излезна. Нищо ме най-съща музика. Упс. Те почна да пее или трябва тъника? Не знам къде тъника мелодията. Чакай. Ариана Гранде? Ама какво ще чакай? Това е Ариана Гранде. Thank you next. What the fuck? Защо? Това е твой на вариант. Много е странно това, защото не чувам какво прави си да... Не си чуваш твой глас? Да. Ще трябва да си пишем някъде кой колко песни е познал. Едно на нула за сега. Победителя нищо не печели, загубителя нищо не губи. Йее! Много големи са си ги направи. Ем, голяма ми голата. Някой изправите voice message. Тук е тик тик, щоб снимах мама. Out of my mind. Това е липа. Там, това е рус. Да, ню рус. Ей, за мен една точка. Едно, едно. Момиче, пей. Това е чужди усмивки. Нали? Да. Тъж как сбъркахме. Ако искате кавър, пишете на канала на Теодор долу в коментарите по някое видео, че искате да пей. Аз не мога да пея. Виждам. Виждаш ли? Не. Си ама е пам, не са хеви, тан-тан-тан. Кое? Бионсе. Чакай, припева. Това е този. Чарли Пут. Да. Две, не три, не две. Две на едно. Две на две. Това е вторият ти път. Значи две на... Новата пошук не знаеш българска ли, английска ли, бобле, фолк ли... Спри, дори тук, но това е гадени видео. Забрах се каш. А? Чай, не чувам ко? Това са гадени видео, но забрах се каш, но съм нещо с ръце. Не. Няма да ми види. Три на две. Тя ще чувам видеото. Съжалявам, че съм болен. Бацили във видеото. Чувам. Сега? Не. Ловли. Ти чу! Не чу. Чувам. Не се брои. Не чух! Теодоре две. Съжалявам, ти чу. Ако не сме във фокус през цялото това... Та песен ти я знаеш. Та е с пръст. Удължаваме. Не знам кой работи. Няма сте някоя песен. Чакай малко, аз не знам тази песен. А знам ли я? Добре, предавам се, казах! Ко? Това е
Дуа Липа и Blackpink. Значи сега, какво ти имаш 3, аз имам 2. Не, ти имаш 3, аз имам 3. До колко точки ще играем? 5? До 5. Ох, не знам да е нещо. О, га! Защо това ми е толкова лесно? Не, това виж. И коя ще си? Имам шанс, ако той не познае следващата песен. Следната песен. Let me go. Fun fact, излизам и челюстта. Челюстта ми излиза всеки по-догадна. Сега да почна. Чай, ядаш. Се чува. Штрак. Чуваш ли? Не. Знам я тази песен. Омага, знам я тази песен. Тази песен, която съм си гледал. It's hard of mine. Това е Mirrors. Видиш, че е по-трудно. Е, ти пак си четирна. Четирна четири, така? Ама това беше моят последен. И сега, ако ти познаеш пет, печелиш. Ако не познаеш, ти печелиш. Не, но последен. А, добре. Такъв ти печелиш, направо ще се разплачеш. Не може всеки път да печелиш мокара! Just kidding. А, чакай. На, това е на One Direction. Нали? Да, о, коя песен? Чакай. Baby, you light up my world like nobody else. Еми аз ти кажа, кога... Сега казвам за това! Това беше името. Чакай, не знам това беше. Да! Добре, това е поредното предизвикателство, което Теодор печели в моя канал. 5 на 4, нали? Еми това беше всичко от мен. Беше всичко от мен, от нас. Направо се щупи. Ако искате да видите другото видео, което Теодор направихме, може да отидете на неговия канал и да го видите. Не забравяйте да харесате това видео, да се абонирате за мен. И за мен. Долу в описанието. Да ръстите камбанката. И ще може да направиш да ми излезе тук от канала. Не знам, ама няма. Не снете камбанката, да може да получавате известия си под гадка, че ново видео. И да, абонирайте се за него, не снете неговата камбанка, харесайте неговите видеа. Ако идвате от канала на Теодор, абонирайте се за мен. Абонирайте се, следете. Падаш нагоре. Чао. Чао.